Значи, хубаво е да е на твърдо. Фаленопсиса всъщност ще ми понесе и по-големия размер, по-едро насетнената кора. Кората е направена на парчета, пресята, за да не остават всичките размери, и става на различни фракции. След което е пропарена с гореща вода. Горещата вода хем дезинфекцира, хем прави кората по-мека. И когато аз съдя в нея, нараняването на корените е по-малко. И почвам, след като съм го поставила на место, почвам да запълвам. Сега нещо, което само близките могат да видят. Когато слагам кора, в началото се опитвам да я пробутам в централната част, за да не стане да притисна, аз слагайки отстрани да притисна корените в центъра и един гнилостен процес да тръгне да загният всички корени, а да си останат корени, кора. И затова в началото просто пробутвам отвътре, за да влезе във вътрешната част. Фаленопсиса расте нагоре, така че няма да си го центрирам в центъра, горе-долу да му е. Тоест малко като завих корените не е баш съвсем в центъра, но общо заето е добре. И така, първоначалното запълване става сравнително лесно. Пак казахме, трябва да се гледа вътре да не остават кухини и да не се притиснат. В крайния етап, хубаво си е да си седи неподвижно долу, в крайния етап почвам да подпъхвам отстрани парченца кора, за да го оплътня, да не халти, след това да си застане на едно место и там да седи. И да го местя и да се полива, той да си знае, да си мисли, че е закрепен за някакво дърво. Тези хибриди никога не са биленали по този начин, но все пак това е така важно. Пластмасовите саксии по-лесно така може човек да запълва отстрани. Керамичните е хубаво да има такива по-заострени парченца да ги слага отстрани. Така. Общо заето и кората да си заеме, да не ми излиза после. Сега малко повече си играе, като не правя демонстрация, но тук може би малко на моменти не мога така прецизно да си го направя. Тук също. И общо заето готова. Полива се още веднъж. Полива се още веднъж. Ей така мога да измия тук, където някъде са останали. След което 10 дена само се опръсква. Извинявайте. Само се опръсква, за да може там, където има ранички вътре, всъщност да си зараснат. Корените са добре навлажени, в случая кората е навлажнена, нищо не му прече тия 10 дена. И аз мисля, че растението изглежда по различен начин от това, което беше в началото, и се надявам, че тук след някой друг месец даже ще ни цъфне. Ето го, това растение. Една орхидея от тия с съставните оси. Виждате, тук корените са по-тънки, стърчат отвънка, но за сметка на това стръковите са достатъчно добре. Това е орхидея от род Булбофилум. Един от най-големите родове в света на орхидеите с над 1200 вида. Главно Югоизточна Азия и Океания. Пак е полято добре растение. Тук имам корени, деца отвънка. Почвам и лекичко ги отлепвам. Ето така, първо тях. Някой ще се скъса, няма начин. Защо знам, че е време да се присъди? Има свежи коренчета, които растат. И така веднага ще си заеме после субстрата, ще се прикрепи. Време му е и къде е излязъл навънка с това. Пак е намокрен, полят предварително. Чупване, като пазим, да не се нарани.
нея. Така. Ето го вътре субстрата, корените. Изчиствам от стария субстрат. Той сам си се раздели тук на една част и още една. Тази я оставяме за след това внимателно да оглеждаме какво ще правиме, за да махна този субстрат. Ето ги тук новите ръстове как са. И как тук, където е бил по-във въздуха, малко няма още съвсем нов ръст. Това е миналогодишен. Измивам и внимателно с пръстите отделям тая старата кора. Губя част от корените, но те са вероятно и по-стари вече. Не е добре да ви останат вътре такива парчета, откъснати вече корени, защото веднага ще започнат да гният. Ако някакво е парче кора, което се седи като парче, много здраво се е закрепило, си го оставям там. Така. Малко такъв ни на така, насам. Тези съставната ос много ясно се вижда. Нали виждате тази съставна ос? Виждате останките от цветоносите. Всяка булбичка е дала по два цвята. Всъщност. И мога от тук да отрежа. Тези най-старото и съхналото тук ще го махна. За съжаление, с него ще отидат много хубави корени. Просто. Не, няма нужда от тях. Ето ги, вижте как изведнъж оставяме без корени. Ето и това. Тези се чувстват по-добре в някакви по-плоски саксии. Тук съм си приготвила на времето, вече няма кой да ни направи такива. Затова е така булчукана с дупчици отстрани. Слагам си пак дренаж на дъното. Така. И по-добре, специално за тези по-нежни корени, по-малко, по-дребния размер фракция да сложа. Малко го завивам. Трябва да видя как да го завия тук, защото като го завия... И за да имам в различните посоки точки на растеж, ще ги разположа после така. Но преди това ще се мина и той през калиев перманганат. Да не забравиме. Така. Тяхните, специално на булбофилумите, осите са доста твърди и може и да не се мажат пререза, който е много малък. Той е почти в дървенял, може и да не се маже с тупсин. Ей така ще го наглася тук и ще почна да попълвам, като пак в началото гледам да отиде в центъра кората, подпъхвам и така, горе-долу, по този начин ще го наглася. Сега няма да ви го довършвам, надявам се, че разбрахте идеята, но по същия начин накрая ще стане да си седи там вътре и да не мърда много. Една наземна орхидея от пантовките. По-трудно се гледат в домашни условия. Пантовките. Ето къде е. При нас се е навъдил един плевел, един оксаликс. Пантовки се пресаждат най-малко един месец след цъфтежа. Това е един вид, който цъфти още преди около Нова година. Пак изчиствам стария субстрат. Кореновата система не е чак перфектна, но не е и много лоша. Но растението е седяло доста високо, малко високо над субстрата. Субстрата е бил до тук,
А това си е типична наземна орхидея, която иска като тръгнат новите стръкчета. Ето тук се вижда как тръгва новия стрък, нали, който вече е понапреднал някъде и му е време да пусне корени. Трябва да е в субстрата мъничко, 3-4 мм скрит в субстрата, за да могат коренчетата да тръгнат вътре в субстрата. Също се мие. Въобще миенето е задължително. Надявам се да поотмия и част от тия малки булбички на този оксаликс, но те са много упорити и имат някакви свойства да се прилепват към корените. И после хоп, излизат наново. Тук нищо, че човек ги търси. Много скупчено е растяло това растение и за това ще опитам да го разделя. Когато му е време да се разделя, обикновено то само лесно се разделя. Другия вариант е да се среже, но аз първо ще опитам да намеря така едно естествено разделяне и ето, влизайки с пръстите си отвътре, ето ги. 2 растения станаха. В принцип, мисля, че и това ще позволи, но тук, от това, че е висяло така някакси във въздуха, корените на тази част на едната ще са доста зле. Ето ги тук. Но пак има някакви корени. Почти нямам някакви жълти листа, които да трябва да махна. Единствено и тук, това е всъщност последния лист от един от стръковете. Него ще го махна, защото тук вече е наранен и няма някакъв... Той по принцип старите части си предават веществата на по-младите, но тук е доста наранено и по-скоро от пресаждането ще се мъчи растенията с него и го махам. И вече ще преценявам какъв размер саксия за различните растения. Като гледам, значи корени, ето ви го тук, вижте. Това надолу е мъртва част, махам я. Понеже имам достатъчно корени, ще отрежа тук още от тук. Но пак казвам, ако хич нямам корени, защото и това може да се случи, тогава ще оставя тия жилки, за да закрепват растението. Но в случая мога спокойно да ги махна от там, където са наранени. Ето така. Някой път има просто гниещи, такива меки, особено мекото гниене е бактериално гниене. Ето тук на върха, ето с това лекичко ще го отрежа. Но тия, които са си растящи, гледам да ги запазя. Ето тук можете да видите как има като власинки по корените. Това е наземната орхидея. Нейните корени на места правят такива власинки, с които се изхранва. Тъй като при всички случаи едното ще остане като колекционно, почвам да му подбирам керамична саксийка. Тази е малка, но ето тази ще му е добре, ще влезе вътре в нея без проблем. Те са с еднакви. Едното ще го оставя за колекционно. Пак си слагам дренаж на дъното. Около 1/4 от саксията дренаж за наземните. Сега нещо, което съм пропуснала, ще се разхода, извинявам се, но пантовките обичат, освен този дренаж, да имат и слой пясък.